Здравейте от мен, Галя Дензел. Днес в Движи се добре ще работим за удължаване на задната линия на тялото. Тя започва от ходилото, минава през прасеца, задното бедро, отива до кръста и след това минава покрай гръбначния стълб и стига чак в основата на врата. Много често напрежението в задното бедро и прасеца допринасят до неприятни усещания в кръста, гръба или врата. Моята приятелка Нада, която вече е взела позиция, е готова да ви помогне с това как да разтегнете задното бедро. Ще ви трябва коланче, това горе-долу с дължина може би 2 метра, или може да вземете хавлия, с която да си помогнете за това движение. Ще хванете коланчето в ръце и ще поставите коланчето под възглавничката на кръчето. И след това ще върнете кръчето обратно на земята. Хубаво е, когато сте легнали на земята за упражнения, да имате нещо под главата, даже и нещо под раменете. Колкото повече имате напрежение в кръста или дискомфорт в раменния пояс, толкова повече имате нужда горната част на тялото, рамене, глава да бъдат подпряни на възглавница. Нада в момента е поставила коланчето под възглавничката на десния си крак. Отпусни десния квадрицепс, доколкото е възможно, нека кръка да е максимално отпуснат. Забележи къде се намира тази ти в момента. Двете крилца на таза, повисната кост, къде костичките на таза отзад докосват земята. И вдигайки крака нагоре, бавничко вдигаш с изпълното коляно и ще усетиш опъване по прасеца, по задното бедро, но вдигни само до там, докъдето е възможно тазът ти да остане в тази неутрална позиция. Много често, когато се разтяга задното бедро, таза бива повлечен заедно с крака в това упражнение и ще видите как повисната кост, ако продължите нагоре от едно положение, от една граница нагоре, повисната кост се повдига и усещате как кръста започва да натиска земята. Това значи, че сте отишли твърде далеч. Нека да върнем обратно пак крака. Искам сега бавничко да тръгнеш нагоре и да наблюдаваш точно къде е това място, където ако продължиш още сантиметърче нагоре, и таза би продължил заедно с крака. Усещаш ли къде е? Много, много внимателно. Когато достигнете до това място, погледнете глезена и стъпалото и дръпнете възглавничката и пръстите надолу към вас. Много често позволяваме на задното бедро да се разтегне, като не сме стабилизирали достатъчно глезена. Усещаш ли как има разлика, когато тръпнеш с главничката надолу? Супер! И сега може, след като сте постояли минута в тази позиция, нека кракът ти дойде към мен, мъничко. Кракът да тръгне през централната линия на тялото, за да промените линията на разтягане, но внимавайте таза да не се вдига от земята и да не се завърта. Как ти е така? Супер! Хубаво е разтягането да не е 10 от 10, дали да не е най-голямото усилие, което сте положили, да усещате горе-долу около 50% от възможностите си при разтягане, за да не преразтегнем и да влезем в еластичните функции на мускулите, където не можем да направим кой знае колко дългосрочна промяна. Нека да сменим с другия крак. Ще покажем и още един вариант, в който кръка, който е на земята, ще бъде свит. Искаш ли да свиеш дясно коляно? На много от вас може да ви е дискомфортно с един изпънат крак. Колкото по-напрегнати са мускулите около таза, толкова по-неприятно ще ви бъде, ако и двата крака са изпънати. Нека да започнем с левия. Дръпни хубаво към теб възглавничката, отпусни квадрицепса и само с усилието във раменете и в бицепсите бавничко вдигни крака нагоре. Внимавай таза да не се завърта наляво и надясно. Повисната кост не се премества нагоре. Супер, се справиш. Как ти е така? И ви напомням да дишате. Напомням ви да дишате, защото много често виждам колкото по-концентрирани сте и колкото повече полагате усилия, толкова повече забравяте да дишате. Отпуснете раменете, нека да няма излишно напрежение в корема и мини през централната линия на тялото. На теб е по-удобно да си изпълнят крак. Може и с свит. Лекичко през централната линия на тялото. Това са ви двете опции. Прав или свит крак. Може да се върнеш в изходна позиция, да пуснеш и двете кръчета надолу и да усетиш колко
по-приятно е сега, как таза е легнал върху земята и колко по-различно се усеща. Много е хубаво това упражнение след дълги дни седене, ако ви се налага да седите много през деня, както и примерно, ако сте правили тежки физически преходи след дълго разхождане в планината, също е много приятно и помага много за тези излишни масни натрупвания, които имаме горе по бедрата и отстрани по ханша. От нас са в Движи се добре и Дечко БГ, всичко хубаво. Благодарим ви, че бяхте с нас. Повече за ресторативно движение може да видите на movelbg.com. От мен, Галя, чао!